падне на дърветата, защото иначе... Е така да падне, защото иначе като падне в реката и купи. Там трябва. Можеш ли да познаеш по кълъфа какви са мечтите на Иванчо? Откъдето кажете, давайте? Ще го пробвате ли? Ще слизате ли? Не знам, сега ще кажете Николай да го пуснете още един път, ако искате този път от острова. Да кажете. Хайде, брате Грим. Аз съм да ти видя устрочал, че Не. Ти го удари в етка. Ще слито качи камък. Той в камък е. Това е големия. Това е големия, не сега търкуме. Не, като е спредно пълно, не можеш да завиваш. Няма да завиваш. Няма да завиваш, ма задно нямам. Чили ме сумче? Добре. Иначе, ако бях и тук, и това се качва. Това се качва, Тойота го качва с два блокажа, три блокажа и с хубава гума. Тази Тойота виж, че го издрапа и то без газ. Да? Това и ти ще го издрапаш. Не мога да държи натегнато. Няма компресор да го натегне. Туди нямаш спред. Няма да дадеш задни. Там мислих, че няма да мога да се мине. И тук само на... Не бе, тук мина идеално. Идеално? Ако беше направо ще взема, не ще се смешно. Ако мога спреди, как се прави маневра? Трудно е, ти знаеш. Няма пръстени. И тук да качих по най... Те от по-долу гребат, ти виж къде е средата, ти катерата е там, от папрата до сам. А ти тръгне от тук да го атакуваш. То не ми каза. Аз не съм го видял. Аз снимам тук, тичам надолу отгоре. Отдолу чак. От тук са хвърли, а те там вече, тук дето си ти, те вече са обърнали. Ай, тръгвай. Обаче, това съединител ли замериш?